Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Джо Байден води в битката за Белия дом. Медиите посочват различни данни, но всички показват предина за Байден. Числата, които виждате зад мен, са на CNN, но според Deutsche Welle само 7 електорални гласа делят Байден от победата. Още в предаването ще видите повече за развитието на COVID-епидемията в Европа и последствията за икономиките. Започваме с голямата тема – изборът за президент отвъд океана. Макар забавянето на изхода от вота да беше очаквано, при рекордния брой бюлетини, изпратени по пощата, напрежението нарасна заради няколко обрата и твърде малката разлика между двамата кандидати в ключови щати. Последни за Джо Байден останаха Мичиган, където Associated Press и CNN отчетоха негова победа, но Reuters и BBC изчакват. Той води също в Аризона и Невада, но разликата във втория щат е по-малко от 8000 гласа. Кандидатът на демократите изказва увереност в победата. Вчера за пореден ден доказахме, че демокрацията е в сърцето на нацията. Дори изправени пред пандемията, в тези избори гласуваха повече американци, отколкото до сега в историята ни. Доказахме, че властта е в ръцете на хората. Само и единствено волята на гражданите ще определи кой ще управлява. След една дълга нощ на броене е ясно, че ние печелим достатъчно щати, за да получим 270 електорални гласа, които са нужни за спечелване на президентския мандат. Не съм тук, за да обявя победа, а за да съобщя, че според нас, когато завърши броенето, ние ще бъдем победители. Доналд Тръмп взе 23 щата и се надява на още 4. Най-важен е Пенсилвания с 20 гласа в избирателната колегия. Неговият щаб поиска да се спре броенето на бюлетините там. Обявихме победа в Пенсилвания, а демократите знаят, че могат да победят там само с измама. Говорихме с нашите юристи и ще заведем дело. Жалко е, че трябва да го направим, но това е яростна корупция. Нито един републиканец не е могъл да види пратени по пощата бюлетини. Може да са от Марс. В Филаделфия са известни с изборните измами. Властите на Пенсилвания обещаха да бъде преброен всеки глас. Преброяването никога не е било по-прозрачно. Окръзите предават наживо в интернет. Представители на партиите наблюдават всяка стъпка. Щабът на Тръмп внесе искове за нередности и в Уисконсин, Джорджия и Мичиган. В Детройт полицията удържа негови привърженици, които се опитаха да спрат преброяването на бюлетини. Искаме да видим бюлетините, да видим дали се броят правилно, дали имената отговарят на списъка с избирателите. В Феникс, Аризона, в такава сцена участваха и въоръжени хора. С лозунги «Спрете броенето» и «Всеки глас е важен» протестираха привърженици на двата лагера в разни градове на страната. В Нью-Йорк се стигна до сблъсъци с полицията и арести. До края на седмицата са насрочени още около 100 събития. Както разбрахте, в момента Джо Байден, кандидатът на демократите, е по-близо до заветните 270 гласа за действащия президент Доналд Тръмп. Ще успее ли да стане следващият президент на Съединените щати и как ще се развият събитията, ще говорим за това сега с Димитър Бечев. Здравейте, господин Бечев. По-близо ли сме това да знаем името на президента? Буквално днес или утре сигурно ще бъде известно вече. Байден има солидно предимство, тъй като при оставащите бюлетини в Пенсилвания, както казахте, носи 20 електорални гласа. Той води, това са гласове подадени по пощата, където е ясно, че демократите имат превес. И също така гласове, които идват от Филаделфия и предградията. Съвсем логично е да очакваме, че Байден с тях ще стопи с малко оставащата разлика с Тръмп и това ще реши състезанието. Дори преди да е ясно какво се е случило в Джорджия, в Невада или в Аризона. И разбира се, от тук идва и големия въпрос. Ако действително електоралните гласове станат 270 за Джо Байден, дали президентът Тръмп ще признае победата? За сега той твърди, че има изборни манипулации, че не иска да бъдат броени всички гласове, докато демократите точно обратното твърдят, че абсолютно всеки глас трябва да бъде преброен, за да може да се види, че работи демокрацията.
Това той дали ще приеме или не, има политическо значение, но не и правно такова. И също да напомним, че лидерът на републиканците в Сената, Мич Макконъл, който в момента е в много силна позиция, тъй като от партията запази на мнозинството си, най-вероятно ще го запази, а той при отсъствието на Тръмп е най-висшестоящият функционер на републиканците. Той още преди месеци заяви, че ще направи всичко по силите си, да има така плавно предаване на щафетата на властта. С други думи, Тръмп и неговия екип може би ще опитат всякакви действия, включително през съдебната власт на федерално или на щатско равнище, но пък самите републиканци, особено тези от естаблишмента, няма да му дадат рамо и това също ще наклони политически везните в посока Байден. Очаква се все пак да има съдебни дела. Виждаме протести в Аризона, хора с пушки стоят пред изборните секции. Готват се протести на други места. Възможно ли е да се стигне до граждански размирици, както някои предвиждат? Налице е такъв риск. Също ако Тръмп наделее с такива съдебни трикове, което пак да кажа е малко вероятно, това ще така, даде тласък към размирици от другата страна, защото Байден най-вероятно ще има мнозинство в общо подадените гласове от типа на 5 или до 7 милиона. И при всички положения сигурно ще има някакъв период на напрежение. И за много е важна ролята на институциите, които именно в такъв момент да охладят страстите и да осигурят плавно предаване на щафетата. Това е най-общата дефиниция на демокрация, че загубилият трябва да е готов да слезе в поста си и да предаде властта. За съжаление, това, което не сме очаквали да стане в една стара демокрация, като САЩ, го наблюдаваме. Такива сценарии са доста типични за младите или полудемократичните държави. И жалко, че САЩ трябва да влиза в подобно развитие. Някои от прогнозите не се сбъднаха, поне за сега. Първо, Доналд Тръмп се представи много по-добре от очакванията, според някои. И другото, не се случи и синята лавина в Сената и в Конгреса. Как да си обясним това? Това е функция на електоралната география, на избирателната система. Ако САЩ бяха страна в Европа, която има мажоритарна политическа система и президента се избира директно, щяхме да видим победа на Байден буквално часове след затварянето на избирателните секции. От друга страна, Сената, ясно, че там са свръхпредставени малките щати, защото всеки щат има по двама представители в горната камера на Конгрес. Но като цяло трябва да правим тия анализи малко по-късно. Ако Байден обърне Джорджия и също така запази предимството си в Аризона, ще имаме на лице победа на демократите в щати, които те от десетилетия не са побеждавали. Другото нещо е, че в 7 от последните 8 избора тази партия, лявоцентристската партия на Америка, винаги печели мнозинство сред подадените гласове. Очакванията бяха за много по-солидна победа. Демократите не спечелиха Сената, загубиха няколко места в долната камера, макар и че запазиха мнозинството си там. Но картината е малко по-сложна според мен и анализите първо ще идват и ще предстоят. Според вас, кой беше ключовият фактор, който наделя, за да имаме резултатите такива, каквито са политиката на Тръмп или ковида или какво? Накратко, според вас, най-важното? По-малко от всичко, всеки популистски кандидат като Тръмп определено така подклажда страстите. В много страни, където имаме демагози и популисти, участието в избори е високо. И това мобилизира както противниците му, така и поддържниците на Тръмп. И мисля, че това е в крайна сметка фактора, който дава този резултат. Плюс, разбира се, COVID-а не само за това, че обърна малко нещата в полза на Байден, а и че
даде превес на пощенския вод в много щати. И затова е, в момента това броение на бюлетини и съдебни битки, съответно, които може би предстоят. Да. Ще използвам вашата експертиза и по една друга тема. Вие имате книга, която е посветена на Северна Македония. Исторически речник на Северна Македония се нарича. Знаем, в момента има едно такова, да го наречем, обтягане на отношенията между България и Северна Македония по отношение на подкрепата на България за членство на нашата съседка. Видяхме, че премиера говори с канцлера Меркел, че външният министър също каза, че не може еднозначно да подкрепи Северна Македония. А пък ето, от понеделник заедно ще председателстваме конференцията за Берлинския процес. Какво трябва да се направи според вас? На срещата си на 9-ти Заев и Борисов трябва да намерят разумния компромис, който може би няма да отговори на много от тези искания на България, но поне ще отблокира процеса на Северна Македония. Това е страна, която беше едно десетилетие държавна заложник от политиката на Груевския, също така от гръцкото вето. Сега България може би да има някакви аргументи, но в крайна сметка дори от националистическа гледна точка създаването на нови конфликти с Македония, отблъскването на македонското общество едва ли е в български интерес. Аз с няколко колеги от Скопие и от София написахме наскоро едно отворено писмо, което дава някакви насоки как да се говори за историята. И моят призив е тези теми за миналото да не бъдат в центъра на здравите отношения, защото там трудно ще се намери консенсус. Има много по-наболели въпроси. Просто всеки, който е карал кола от София до Скопие, знае в какво състояние е безграничната инфраструктура, например. Именно там трябва да се концентрира нашите усилия, за да дадем повече свързаност и възможности за търговски обмен, за диалог. България, според мен, има интерес Македония, част по-скоро да е в Европейския съюз. Нека тук да спра по тази тема. Накратко, има ли някой толкова голям такъв компромис, който не можем да преглътнем? Не, няма такова нещо. Вижте, в миналото какво стана? Уж не можехме да приемем македонски език, обаче Иван Костов и Любчо Георгиевски в февруари месец 99-та година намериха една много добра формула за конституционните езици и от тогава България подписва на македонски език всякакви документи. Където има политическа воля, има и креативни решения. За София е огромен шанс, че начело в Скопие в момента човек като Зоран Заев, който е прагматик. Именно на такива политици ние да подливаме вода, според мен е крайно нелогично. И затова първата политика, според мен, която провежда това правителство, може да се окаже съвсем контрапродуктивна. Пак надеждата ми, че Бойко Борисов евентуално решил да играе ролята на доброто ченге в тази ситуация и накрая да се окаже, че той е разрешил проблема, поставяйки за свои министри да играят ролята на общо ченге, но да видим на 9 ноември какво ще се случи. Благодаря. И ние ще следим тази тема. Димитър Бечев, специално за Свететиния. Президентът на Косово Хашим Тачи подаде оставка, след като трибуналът по военни престъпления на страната потвърди неговото обвинение. С тази тема ще се занимаваме някой следващ ден. Сега продължаваме с въпроса, който за жалост не спира да ни занимава, ситуацията с COVID-епидемията и мерките и последствията в Европа. Италия въвежда частична карантина и вечерен час на национално ниво. Англия също връща блокадата на фона на увеличаващия се брой нови случаи на COVID-19. Нови ограничения срещу разпространението на коронавируса в Италия. От днес до 3 декември в страната ще има вечерен час от 22 до 5 сутринта. Допълнително улици и площади, където има риск от струпване на хора, ще бъдат затварени. През празнични дни няма да работят големите и средни търговски центрове. Затварят музеите и увеселителните паркове. Разделихме Италия на три зони – жълта, оранжева и червена. Във всяка от тях има различни ограничения. В регионите Калабрия, Ломбардия, Пиемонт и Аоста мерките ще са най-строги. Там е забранено да се излиза, освен ако не е по работа или здравословни причини. Не е позволено и пътуване между самите региони.
Вчера беше последната вечер преди Англия също да премине под карантина за 4 седмици. Остават да работят само магазините, които продават стоки от първа необходимост. Ето защо някои решиха да направят последни покупки. Много от приятелите ми се чувстват напълно различни от мен. Искат да излизат, направо са болни, че ще бъдат затворени. Аз не се вълнувам толкова, стига да съм здрава. Правя последни покупки, все пак става дума само за месец. В Англия затварят заведенията. Ще се работи от вкъщи, когато това е възможно. Учебните заведения обаче остават отворени. Премиерът Борис Джонсон обеща след 2 декември мерките да бъдат облекчени. Новите ограничения бяха одобрени в Камерата на общините броени часове преди да влязат в сила. 38 депутати се обявиха против. Неодобрението им е заради негативното отражение на мерките върху икономиката, свободите и психическото здраве на гражданите. Еврокомисията разглежда икономическия аспект на пандемията и есената прогноза за икономиките на Съюза. Десислава Апостолова ще ни даде подробности. Деси, здравей! Каква е равносметката от въздействието на епидемията и какви са прогнозите за европейските икономики? Добър ден от Брюксел, Жени. Прогнозата на Европейската комисия не е никак оптимистична. Всъщност, втората вълна от пандемията по някакъв начин ще се отрази дори още повече от прогнозите, които днес, Европейската комисия представи. Очаква се общ спад на европейската икономика през тази година с над 7%. За България процентите са 5,1%. Очаква се, разбира се, увеличаването на безработицата, също така увеличаване на дефицита. В това отношение България остава една от малкото държави с нисък дефицит от 3%. Очаква се също така държавният дълг да нарасне. Всъщност това, което днес подчертаха от Еврокомисията, беше, че икономиките, европейските икономики не се очаква да се върнат от нивото преди пандемията, преди края на 2022 година, което значи, че през следващите години със сигурност Европа ще изпитва икономически трудности. Също така разпределението на икономическата тежест не е равномерно, разбира се, в целия Европейски съюз. Затова днес и от Еврокомисията подчертаха, че е много важно да бъде приет бюджета за следващите 7 години, който все още не е одобрен, както и фонда за възстановяване, което би подкрепило извънредно много икономиките в Европа. В тази връзка днес беше постигната важна стъпка по отношение на европейския бюджет. Беше постигнато предварително съгласие за обвързването на бюджета с принципите на правовата държава. Този механизъм ще залегне за първи път в европейския бюджет. Днес за това се разбраха Европейския парламент и Германското председателство. Предстои този механизъм да бъде одобрен окончателно от Европейския парламент и от останалите държави членки. Благодаря ти, Деси. Ще следим развитието и на тази тема. И накрая, за жалост, трябва да споделя, че на 75 години се разделихме с Кен Хенсли от Юрая Хип. Сред създадените от него рок-хитове и любимата за българите песен July Morning, за смъртта му съобщи във Фейсбук неговия брат Тревор. Под поста му има стотици коментари и съболезнования от почитатели. За 10 години между 70-та и 80-та година Кен Хенсли е кейбордист на Юрая Хип и основен автор на песните на групата. Той ще бъде изпратен на частна церемония в Испания. А него и песента му, разбира се, ние всички ще си спомняме винаги на 1 юли. С това ви казвам довиждане и до утре. Останете в България с 60 минути и много хубава вечера.